Здравейте, малки творци! Днес ще се заемем с нещо страшно забавно – декорирането на букви. Готови ли сте да продължим нашата забавна игра? Днес ще декорираме буквите Е, Ж, З, И кратко. Споделяйте вашите преживявания с нас в коментарите и не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още забавни идеи за учене. Знаете, ученето на букви може да изглежда като проста задача, но то образува основата на четенето и писането. Затова е от съществено значение да го направим занимателно и забавно, като задържим вниманието на малките художници през целия учебен процес. И така, днес ще продължим с нашата страхотна техника за учене. Ще направим буквите суперзвезди. Започвам с буквата Е, като ще я декорирам като ягода и пътладжан. А ти? На буквата Ж ще сложа обувки и червен нос. Ти избра ли си буква? Какво чакаш? Започни да я правиш специална. Забавно, нали? Тайната се крие в даването на свобода на децата да изразяват себе си докато учат. Като ги оставим да изследват своето въображение и да участват в практически дейности, техният интерес за учене расте. Следва буквата З. Аз я направих като балон и ледено купче. Ти имаш ли идея? Готови ли сте за следващата буква? Аз я направих от плочета и от гиричките на брат ми. Пиши ми, ако ти харесва. Ти коя буква избра? Как я декорира? Сподели я с мен в коментарите. Твоето семейство помогна ли ти? Време е за последната буква за днес и кратко. Аз я декорирах като бомбони и френски макарони. А ти? Виждаш ли, всички тези букви се превръщат в истински произведения на изкуството. Когато завършиш твоята буква, те моля да я споделиш. Трябва да знаеш, че се гордеем се с това, което направи. Благодарим ви, че бяхте с нас днес. Спомнете си, че ученето на букви може да бъде наистина забавно, когато добавите щипка креативност. До следващия път, малки творци! Бъдете вдъхновени и продължавайте да творите с усмивки.